Виж ги бе, шефе. То обект го фанахме само за плочата. Шайбите ги наляли 30-40 санта надолу, ние ги доливахме. Тук тази колона место 25 е направили 30. Къде сме изправили горе. И пак доливка 30 санта. Здарията ние направихме. Ето навсякъде доливка по 30 см. Тук последния ред дадахме да ни го режат там в склада, защото тук нямахме машина. Тук тази здария бай Сабри направи. Това бай Сабри, къде тук седнал с синята курка. Чая да го снимам хубаво да го покажа. Ето го. Бай Сабри, ти ли направи тази здария? Да. Признаваш, не? Хубаво, нали? Бутай. Хубавата здария имах на голямата стена, нали? Там голямата. Моята здария няма да снимам аз. Къде е най-правата здария? Това не е повече здария. Къде е? Ето виж, той по нивото си личи, че я правиш. Ето го нивото къде е. Малко правя газ, личи. Тук малко шефа тухлите не можал да сметне. Палет и половина повече дойде. Шефа днеска нарочно не идва. Ще надържи до 5 часа, защото има ми дава още 8 лева. И така. Тук тия прозорци додолу ги даваха. После чорбаджията каза, че ги иска така. И грозна работа. Без застъпване на тухлите. И общо взето е така. Тук тия дъна ги правиме с метални платна. И аз не знам как ги направихме. За първи път така правя с метални платна. Тук навънка има навсякъде по 60 санта стреха. Ето е. И тук има навсякъде цялата къща обиколена 60 санта стреха. Тая колона нещо малко широка. 30 на 25. Ето 60 см навсякъде стреха. Тук не ми е ясно това ъгъл, що е така, от никъде няма врата, от никъде не се излиза. Пасив хаус. Стига, мани тия кючеци. Мани тия румънски кючеци.